Здравейте, френски сирена! И днес ще ви кажа едно голямо благодаря. Ще обясня за какво е това. Благодаря за вас, за всички вас, които сте 19 вече. Спомням си как имах 0, а сега са 19 и много съм щастлив. Сега обработвам едно клипче. Не съм го обработил, просто съм сложил интро и аутро, но сега е обработено. Та искам да кажа едно голямо благодаря на хората, които ми помогнаха да изградя такъв канал. Не е много голям, но ще стане повече и повече, усещам го. Та сега ще ви обясня кои са хората. Първият човек мисля да е Пресканата или Пресо, който винаги е бил мой добър приятел и ме е насърчавал да снимам клип. Много е добър приятел и се надявам да стигне повече от 18 абоната. Много благодаря на него. Следващия мисля да е It's Nixter. Той също е бил много добър приятел. Също ми е бил много добър приятел. Покачвал ми рейтинга на видеотата. Той е много добър приятел и се надявам да стигне даже повече от 50. Следващият мисля да е Килъра. Килере, ако гледаш това, благодаря. Ти ми си ми помагал с много програми, както и Никстър. Помагали сте ми много с програми и такива неща. И се надявам да имаш много абонати. Това клипче няма да е много, просто ще кажа едно благодаря. Следващия човек мисля да е ЦХФ, тук го нямам, но някъде тук ще му има скина. Снима с бандикам. Ето. И ЦХФ също много ми помогна. Когато всички са ме зарязвали, защото имат някаква работа, той винаги му се обаждам, дига и си играем CS или нещо такова. Той винаги е бил добър приятел. И всички ще има каналите в описанието, освен на ЦХФ, защото той няма канал. Но просто ще кажа едно благодаря на всички хора и на всички вас. Надявам се да ви харесва клипа. И от мен. Чао, хора. Просто много ви благодаря. Чао.